вашите отговори, да. Още една история по ваш сигнал. Отиваме във Варна. Хора, които живеят в квартал Трошево в Морския град, се оплакаха от системен тормоз от свой съсед. По думите им, 70-годишен мъж живее при изключително нехигиенични условия, неведнъж е наводнявал съседите си, а ако му се направи забележка, ставал агресивен. Хората в кооперацията споделят, че живеят в постоянен страх, тъй като многократно въпросният техен съсед им е отправил заплахи за убийство. Емил Дамянов включваме сега, който е пред жилищната кооперация, заедно с притеснените съседи, и изобщо не подценяваме теми като тази, защото примери за фатална развръзка имаме предостатъчно. Добро утро! Здравейте, хората тук, които живеят в жилищната кооперация, наистина са много притеснени, тъй като по думите им, особено напоследък, мъжът е станал изключително агресивен. Ние направихме опит да разговаряме с него, за съжаление обаче срещнахме така не много любезно отношение и той не беше в много адекватно състояние за разговори. Всичко това възмущава съседите, които са тук при мен до кооперацията, в която между другото живеят малки деца, живеят бременни жени и всички хора споделят, че положението вече е нетърпимо. Първо към един от съседите, Асен Асенов. Добро утро. Добро утро. Господин Асенов, кажете ни, кога започна този тормоз от страна на вашия съсед? Еми от горе-долу 3-4 години, откакто почина баща му. По какъв начин той тормози всички съседи тук? Еми откъде да започна? Най-вече от наводненията, които създава, от заплахите за убийство, защото ние постоянно правим забележки за това, нали, че наводнява, и той постоянно заплашва, нали, хората, старите хора заплашва, децата му заплашва, мен е заплашвал лично няколко пъти. И просто вече не се търпи. Последния път ме наводни с изпражнения, така да го кажа. И просто бяхме длъжни да сигнализираме всички власти. Обаче никой нищо не прави. Пуснали сме жалби до прокуратурата, до съда и никой нищо не прави. Казват, че трябва да убие някой или така, или да наръга някой, че да направят нещо. Ние потърсихме полицията за коментар. Те съобщиха, че работят по случая, имало е разпити и се изготвя разписка, която да се докладва до прокуратурата. Как ще коментирате? Ще коментирам, че всяка година така става и накрая получаваме отговор от отказ за образуване на досъдимо производство. Вие опитахте ли да разговаряте с него и изобщо възможен ли е такъв диалог? Не, абсолютно невъзможен диалог с него. Постоянно е в неадекватно състояние, пие, разхожда се по етажите, докато уринира в гащите си, жена ми минава с децата. И просто не е нормално да живее в тези условия и отговор от прокуратурата без да направят разследване, че той е нормален, защото не е освидетелствено официално, не е адекватно. Не може да живеем повече по този начин. Просто не се случват нещата в нашата държава явно. Всъщност вие имате съмнение, че той не е добре психически? Аз съм убеден, че той не е добре психически и всеки би го видял, ако поговори с него за 2 минути. Всъщност той нееднократно отправил заплахи за убийство. Това така ли? За убийство, че ще ме запали мен и семейството ми, кумшиите ни и всеки, който е пряко зависим от него, понеже живеем врата до врата. Добре, всичко това наистина звучи доста притеснително. Разбрахме, че тук в жилищния блок той кани и други хора. Това така ли е? Точно така, събират се наркомани, алкохолици, бездомници. Постоянно нарушават обществения ред, нарушават часа за почивка. И аз съм също потърпеш от тези наводнявания с тоалетни води. В продължение на 3 години вече ми навлизат в апартамента тоалетни води заради запушването на тоалетната му. И това отвратително. Това е направо недопустимо. Добре, какво предстои от тук нататък при тази ситуация? Какво ще предприемете? Ние сме предприели всичко, което е по законен ред. Пуснали сме жалби до прокуратурата, до общината и чакаме. Всички институции сме информирали, чакаме нещо да се случи, но дали ще се случи, не знаем. В едно очакване сме. Три години чакаме. Добре, благодаря ви. Такава е ситуацията тук. Определено е доста сериозно положението. Ситуацията тук. Апелираме всички институции да вземат адекватни мерки, за да се намери решение на проблема. Емил Дамянов, благодаря ти. Сега към друга от